Здравейте, уважаеми приятели! Аз съм Имо Гарсия. Днес отново е 29 февруари 2024 година. Видяхме се вече, говорихме си за сериозна тематика. Но и това, което сега ще ви прочета, също е много сериозно. За мен лично, но така си позволявам да го споделя и с вас. А именно, хейтър Чемило стих ми посвети и какво да кажа? Макар че съм бил в живота си с очакване, вече нямам никакви надежди, че човек, който е влюбен в мене така, ще ми пише поезия, вдъхновена от мен и за мен. И не ми се сбъдна, но пък ми се случи, ето, хейтър да пише за мен, мотивиран за мен. И наистина така едно сърчице изпращам, защото колко от вас могат да се похвалят някой да им е писал стих за тях? Сега мисля, че единици може да вдигнете ръка. Аз мога смело. Така започвам. Мимо е клеветник. Той е също и несретник. Мимо е голям смешник. Той е също и мръсник. Мимо с бабички вечеря. От коментари той трепери. Мимо е гей пасивен. В блога с глупости активен. Мимо е психично болен. От ден на ден по-долен. Да не пускаме никаква версия. И да извикаме долу Мимо Гарсия. Ами, добре, наистина. Мерси от все сърце. И какво да кажа? Да пожелая на всеки от вас, поне някой в живота му, веднъж да му посвети стихотворение. Става ти толкова мило. И да, приятно е някой да мисли за теб.